си от Левски? Аз съм Левскар, Доколкото знам от един мой приятел, че се каже, че си направил нещо за ЦСКА. Да, направих това, което трябва за града, не само за Така, ЦСКА. Между другото, това е един от най-интересните комплименти, които съм получавал. Гледаме в Общинския съвет предложението за модернизация на стадиона на ЦСКА, Българска армия. Каква е модернизацията? Тя предвижда отпред пред стадиона 20 или 40 ли бяха декара, ще изложа сега, игрищата, всичките да се отворят, махат се игрищата, стават парк, страхотен парк. Но все пак трябва да се изсекат и 120-30 дървета. Те са самораслици такива, обаче настава веднага противоречие и колегите от опозицията, вие ще съсипете Борисовата градина, а това е много щекотлива тема. И е много трудно за един политик да аргументира защо е важна модернизацията на стадиона, ако има риск да се сече в Борисовата градина. А с дръвчетата всъщност как се реши проблема? Компенсаторно залесяване за всяко отсечено по 3 повече. Още повече ние ще увеличим парка с огромни площи отпред. Най-гледаното заседание в историята на Комисията по екология, 1500-600 души онлайн го гледат. Отдолу коментарите са, като ги зачетеш, в крайна сметка аз защитавам позицията ни като мнозинство, защо е важно да се случи това, защото все пак ще имаме модерно съоръжение, децата има къде да спортуват, за културни събития може да се използва и е грехота, ако клуба си осигури финансиране, защото това е тяхна задача, ние да ги спрем градоустройствено от популистични съоръжения. Гласуваме го, дърпам аз наред, започвайки с това, че съм левскар. И отдолу сред коментарите приятели ми пращат скриншота и пишат: ей, той е говедо, обаче хубаво говори.